Да ви кажа нещо. Падна ми телефона. Това го игнорирайте, моля. Какво става? Добре. Пак ли ми падна телефона? Ще ми пада телефона. Хора, абонирайте се за канала, моля ви. Искам да достигнем колко абонати? Искам да постигнем 10 000 абоната. Давайте. Моля ви се. Давайте 10 000 абоната. И ще видя дали ще кача първото видео. Как ще бъде дълго, само че трябва да съберем 10 000 абоната. И тогава качвам видео. Сигурно. Ще си помисля. Хайде.